И здравейте хора, здравейте от тук. Аз съм Mood Survival и днес ще играем в един сервер, който е за мини-игри. Минигейм сервера. И така, да видим сега Games. Какво ще играем, защото още не сме избрани. Какво да играем? Айде, хайде си ще играем. IP на сървъра ще е в описанието. Къде? Айде, тук е стартното. Айде, аз вече играя тук. Така, 27 секунди, 26 до началото на играта. Така, да видим колко се играме, 54, не чак толкова да ще ни малата. Да. Така, 4, 3, 2, Еее! О, супер! Блокче съм. И точно крафтинг тейбъл има доста места, където мога да се скрия. Пример, ето тук. Мога да се скрия. Ще търся друго место. Супер, да ми меч. Кнопка. Сикари. Да не ми случайно да нямам. Не, тук не е подходящо място. Не. Тук ще е вече места със сигурност. Ето тук при този шезлонг мога да се скрия. Така. Сам е кеф да убивам стикъри. Не знам. Някаква PvP вълна ме е подфанала. Тук. Не. Не, няма. Ето сикърче. Да. Оп. Ето. Видя ли ме? Точно. Видя ме. Бой по сикъра. О, ес, убих сикър. Май. Да, точно така. Така. 170 секунди до края. И имаме един кил. Където сикърче го убивам. Ето, ела, пебате. Ела, стой на место, не ми бягай, бе. Абе, стой, бе, не, то не може да му дай, бе. Стой, бе. О, ес, убих го. Още сикари. Това какво беше? Как си? Ето там виждам един. Не му виждам. Извинете, че малко така съм прегракнал. Господи. Yes, трети сикър. Така. Ето още един там сикър. И сервер лагнал. Силно ще крашне.
Да, точно така. Ще грифим пък, като го пуснат. Интересно, че преди нямаше лава сайз, изведнъж нещо се появиха. Айде бе, няма ли да го оправя? Какво е това? Оправи се. Супер сапа лаги. Айде, пресикара. Айде. Мога бе. Абе. Ой, то се може да ударим. Добре, това вече е прекалено. Ой, сублеко. Така. Сикари. Някъде. Не виждам ник негове пък. Не знам. Ето един сикър. Айде бе. О! Много не пече. Убих го и този. Така, играта още 20, някъде 25 секунди свършва. Чак само видя, кой ми пише по тялите. Така, хора. И хора ми пишат, не му обръщате внимание. То, нещо случи ли се? Така, нещо. Добре, играта приключи. Или сървър лагна. Просто точно така сървър е лагнал. Хилове просто вече ме дразнат изключително много. Но пък си грифим, така че... Нещо... Няма ли да опраса, И така ние победихме, доколкото разбрах точно така. Така, сега да играем нещо друго, например... да играем... Айде ще играем тако с... Quake. Айде бе. Не така. Сериозно ли? Омага. Добре. Така, Quake. Доста време съм играл на Quake, така че може и да съм отслабнал. Се знае. Ще доиграем и Quake и ще свършваме видеото. Къде да играем? Айде тук. Така. Тая арена не съм я играл. Какво? Почнахме ли? Омага бе! Не сме. Ела бе. Аз пък не мога да убия никой, за съжаление. Вече му убиха един път. Съм на последно место. Това е тъпо.
Вай натискам! Да, това вече някой спечели. Ще игра в друго време. Така. Ще играем... Лудстон. О, лошвората. Върнат. Омга. Майнс, не. О, добре. Ей, не можах. Стига пак ли е? Добре хора, това ще бъде за видеото. Благодаря, че гледахте този клип и чао.